Кратност на 150 мм при корпусните мебели част 2. Останете до края, за да разберете. Оптимизация на пространство. Кратните размери на мебелите позволяват по-лесно планиране на пространство. Например, ако размерите на мебелите са кратни на 150 мм, то те могат по-добре да се вписват в стаи с различни размери. Икономия на материал. На производствено ниво използването на стандартни размери помага за минимизиране на отпадъците и оптимизиране на материалите. Естетика. Размерите, които са кратни на 150 мм, често предлагат визуална хармония и пропорционалност в дизайна на мебелите. Модерният интериорен дизайн често търси баланс между размерите на различните елементи от мебелировката. Лесно комбиниране. Размерите, основаващи се на кратности, улесняват променливостта и комбинирането на мебелите. Например, шкафове, маси и столове могат лесно да бъдат съчетани помежду си, без да се създават неудобства по отношение на пропорциите на помещението. Както вече разбрахме, размерът има значение. Ще се радвам да ми оставите коментар във вашата кухня, съобразена ли е тази пропорция или не.